Здравейте, аз съм Божидар от Linkfinity и днес искам да ви разкажа малко повече за най-големия актив на света, а именно златото и как да инвестирате в златни кюлчета и монети, без това да бъде финансов съвет. Искам да ви разкажа много интересни факти. Се надявам това да ви помогне да взимате по-информирани решения, когато инвестирате в златни монети и кюлчета. Когато купувате златно кюлче, първото нещо, което трябва да проверите е дали е сертифицирано от рафинерия, призната от LBMA, Лондонска асоциация на пазара на благородни метали. Това гарантира чистота и автентичност. Най-подходящи за инвестиции са кюлчетата от 15, 20, 50, 100 грама или класическата една тройунция, защото имат най-малък спред. Или казано, разликата между покупна и продажна цена. Повечето дилъри разпределят златните кюлчета на две групи – инвестиционни и подаръчни. Кюлчетата с тегло между 0,5 и 10 грама обикновено се определят като подаръчни. Не защото са различни по качество, напротив, по закон те са същото инвестиционно злато. Разликата е в цената. Малките кюлчета имат много по-високи надценки, защото разходите за производство, опаковка и транспорт се разпределят върху минимално количество злато, а това значи, че реалната цена на грам е доста по-висока. Например, еднограмово кюлче се продава за 277 лева, а се изкупува за 232 лева, или разлика около 16%, докато при кюлче от една унция спредът е едва 1,4%. Това означава, че разликата между покупната и продажната цена при малкото кюлче е над 10 пъти по-голяма. С други думи, за да сте на плюс от 1 грамово кюлче, златото трябва да поскъпне с поне 16%, докато при една унция само с около 1,5%. Затова, ако търсите подарък, малките кюлчета са чудесни, но ако мислите за инвестиция, по-добре изберете по-голямо кюлче, защото ви доближава максимално до реалната борсова цена на златото.